Виждали ли сте ги? Тези фигури по катедралите, които стоят високо и гледат надолу. Казват, че е просто камък, част от архитектурата, декорация, но когато ги погледнеш, не изглеждат така. Изглеждат като нещо, което е спряло в момент. Не спокойно, а в напрежение, в движение, в реакция. Наричаме ги горголи. Но това име не обяснява нищо. Защото ако се вгледаш внимателно, ще видиш, че това е един тип същество. Има различни форми. Някои приличат на хищници, други имат крила, трети са смесица от няколко вида. И тук идва първият сериозен въпрос. Ако това е въображение, защо е толкова точно? Погледнете зъбите. Те не са произволни. Подредени са като при реален хищник, с дължина, с форма, с функция. Погледнете ногтите. Те следват ставата, следват движението, следват натиска. Погледнете мускулите. Под камъка има напрежение. Сякаш тялото е било в действие в момента, в който е спряло. И най-важното – крилата. Те не са просто добавка. Имат конструкция, имат логика. Имат точки на свързване, които отговарят на реална биомеханика. Това не е фантазия. Това е анатомия. И тази анатомия се повтаря. Различни катедрали, различни градове, различни държави. Една и съща логика. Това не се случва случайно. Това се случва, когато има източник, когато нещо е било наблюдавано, а след това е възпроизведено. И тук идва най-силната част. Има пример, който трудно може да бъде игнориран. Както избухването на вулканът Везувий. Той изригва, а в Помпей хората не просто умират. Те остават в позата, в която са били в последния момент. Всичко спира и се запазва. И когато ги гледаме днес, виждаме не скулптура, виждаме момент запечатан. И ако това е възможно за човешкото тяло, може да е възможно за всяка форма. Представете си същото, но не с хора, а с същества, които са били по високите места, по скали, по конструкции, по ръбове и в един момент нещо се случва. Катаклизъм, газ, прах, температура, реакция, която спира всичко за секунди. И това, което става и това, което остава е форма. С точна анатомия, с детайли, които не можем да измислим, а може само да видим. И ако такива форми са били открити, те не са били скрити. Те са били поставени по катедрали, по най-високите места, като знак, като нещо, което трябва да остане. Но гърголите не са единствени. Ако се вгледаш внимателно, ще започнеш да виждаш и други форми. Дракони, с крила, с масивни тела, с устни, отворени, сякаш движение. И тук точността става още по-ясна. Зъбите са подредени, ногтите са функционални, крилата имат структура. Това не са символи, това са тела и това тяло следва логика, логика, която не може да измислиш случайно. Това отново е наблюдение. И когато една и съща структура се повтаря на различни места, това означава, че източникът е един. И тук идва въпроса, който почти никой не си задава. Казват, че тези същества са пазители, че защитават, но от какво и кого? Защото няма враг, няма заплаха, само фигури стоящи, гледащи, мълчащи. И тогава остава друга възможност. Те не са пазители, а следи. Следи от нещо, което вече не съществува. Или нещо, което е съществувало. И е било спряно. И оставено там, за да бъде виждано. Не за да пази, а за да напомня. И тогава въпросът се променя. Не от кого ни пазят, а какво са били. Защото въображението може да създаде форма, но не може да създаде повтаряща се анатомия. Не може да създаде една и съща логика на различните места. Това идва от реалност и ако това е реалност, значи това, което гледаме днес, не е изкуство, а следа. Следа от нещо, което е било реално и е спряло за секунди
и останало така завинаги. И може би най-важният въпрос не е какво са тези същества, а защо са оставени да ги виждаме, защо не са скрити. Те са поставени високо, там, където винаги са пред очите ни, но ние не ги забелязваме, свикнали сме с тях. Приели сме, че те са просто част от сградите, че са декорация, но ако не са, ако това са форми, които са били запазени, това, което гледаме, не е изкуство, а свидетелство. Свидетелство за нещо, което е съществувало и е било спряно и оставено като следа. А може би най-страшното е, че не ги поставяме под въпрос. Не питаме откъде идват, не питаме защо са толкова точни, просто ги приемаме като част от света, като нещо нормално. Може би точно това е идеята. Да ги виждаме без да ги разбираме, да минаваме покрай тях без да се спираме и да не си задаваме въпроса, който променя всичко. Ами ако това не е фантазия, ако това е спомен? И ако е спомен, значи нещо е било забравено, не изгубено. Забравено, защото има разлика. Изгубеното изчезва, забравеното остава, но спира да бъде разпознавано. И може би точно това гледаме. Не чудовища, не символи, а нещо, което вече не може да разчетем. Форми, които някога са имали смисъл, но днес изглеждат като фантазия. И колкото повече време минава, толкова по-лесно е да приемем, че те са нещо измислено, като приказка, като част от архитектурата, но истинският въпрос не е дали те са реални днес, а дали някога са били такива. Защото ако са били, тогава това, което виждаме, не е украса, а остатък от свят, който не разбираме, не помним, от събитие, което не разбираме и не помним, от нещо, което е било достатъчно силно, за да остави следа и достатъчно далечно, за да бъде отречено. И може би най-страшното е и най-странното е, че доказателството не е скрито, то е сред нас. Всеки ден по катедралите, по оградите, гледа надолу и чака, не за да бъде обяснено, а за да бъде забелязано. И може би въпросът не е дали ще намерим отговор, а дали изобщо ще се осмелим да зададем правилните въпроси.